Аз се намирам малко тромава и тежка, а сега Делфин Леду. Шампионката на Франция рядко се е появявала в такава добра форма. Бронзов медал в многобоя вчера. Предполагам, това носи огромно удовлетворение за френската делегация в София. Да, наистина. Тя е вече един зрял състезател на 25 години. Много сериозно се подготвя за квалификацията и за участието си в Монпелие. Тя от Кале, нали? Тя от Кале и там се подготвя заедно с собствената си треньорка Катя, която е французойка. Не се объркайте с името Катя за някой рускин или българка. Това е, може би, най-мащабният от четирите уреда в състезателната програма в момента, където и четирите групи на движение с тяло и скокови равновесия, гъвковости, вълни, пируети трябва да бъдат застъпени в композицията с обръч. Какво е коварството на този уред? Коварството е, че когато се изпусне и когато пада на земята и почва се търкаля, няма догонване. Това е единственото. Истината е, че наистина, когато човек има вече необходимата техника, когато има малко сигурност, може да направи с обръча чудеса, много ефектни елементи. Делфин се справи блестящо.